Добър ден, уважаеми зрители! Отново сме заедно в предаването на изкуството да си живее, извинявам се. В малко необичайен час, обаче пък живот и здраве, утре пак ще бъде излъчено и сега имате възможност да се включите в предаването на живо. Аз този път пък имам за първи път в това предаване гост в студиото. Това е госпожа Иванка Динкова Караянева, с която се познаваме от доста години. С нея ще си водим един разговор за, така, за нейната и лична история. За мен тя е личност, която заслужава да бъде така оценена подобаващо заради постиженията и заради качества на личността, и от които аз, като съм я познавал, съм се възхищавал. Пък също имаме общи познати, работили сме на едно място, може да си спомним как сме през годините, какво се е случвало около нас и така нататък. Сега ще дам думата в началото, кратичко да се представи госпожа Караянева. Ти си за първи път пред камера. За първи път, добър ден на уважаемите зрители. Излишно е да казвам, че доста се вълнувам. Нормално е. Смятам, че ще се съгласите с мен. Ами, с господин Гранчаров се познаваме от професионалната гимназия по електротехника и електроника. Аз започнах там в ранните си години, когато моята дъщеря беше много малка, 96-7, знаем всички, бяха много трудни години, както и за работа. И тогава нямаше как да си намеря работа. Научих, че в гимназията, тогава техникума по електротехника, където беше започнала работа покойният ми съпруг, се открило място за чистачка тогава, днес вече хигиенисти. И когато отидох там да кандидатствам заместник директора, който пое приема обата ми, не можеше да повярва, че аз ще се съглася да работя на тази длъжност, млада жена, с малко дете, но това, такива бяха тогава обстоятелствата и реших, че ще започна за малко временно, докато така детето ми посещава детска градина, но много често временните работи, знаем, остават постоянни. И така с годините имахме възможност с моя съпруг, тъй като работим на едно място, тогавашният директор позволяваше да си комбинираме така смените, защото бяхме сами, така че да си водим, да си взимаме детето от ясли, детска градина и да го отглеждаме. Стана така, че дъщеря ми порасна и започна, така или иначе я приеха, яви си на изпити, приеха я в същото училище след седми клас. И при едно от затрудненията и по математика помолих тогавашен учител една, това е живата история на Пловдивската гимназия по електротехника и електроника, господин Жакаса. Помолих го да обясни някои задачи. Той ги обясни на мен. Жакаса разбра, че аз разбирам нещата. Всъщност той е мой откривател и моя най-голям така насърчител да се запиша, да уча, да уча нещо. Аз първоначално се бях насочила към математиката, но изкарах изпити в трите университета, но така или иначе нямах балът, който, оценката, която получих, не ми стигна да уча това, което бях избрала с математика. По български език се явих така пробно, помежду другото, да проверя собственото си ниво. Там изкарах висока оценка. В един момент бях решила, че с математика, като не ми стига за това, което искам, няма да уча. И тогава покойният господин Милев
се обърна и каза, как така няма да учиш? И аз запиши нещо с български, виж там каква висока оценка си изкарала, как така няма да учиш? Mm-hmm. И така, четвърто класиране вече, бяха започнали очни занятия и аз се озовах в паралел, в випуск специалността по български език и литература и руски език. И така, тогавашният директор, имах неговата благословия, господин покойния господин Венелин Пълнов. Господин Пълнов, ще ми пуснете ли да уча? Отивай, учи! И така, това бяха пък неговите думи. За мене студентството, записването и така нататък бяха трудни неща. Не можеш да се ориентираш никога. На колко никога. Години, извинявай, беше, когато стана това да се запише? На 37-38 години. Да. И когато аз започнах да уча, бях така... Как да ви кажа, мислих си тези млади хора, те вчера са завършили, аз как ще се впиша тук с пресни знания. И още в първите дни установих, че няма място за съмнение, няма място за неувереност, защото аз съм продукт на една по-качествена образователна система. Това пролича още първите дни и това ми вдъхна увереност да продължа. И мога да кажа, че господин Аса, като мой откривател, се гордееше с моите постижения, за това, че не е сбълга... Той е един човек с много високи нравствени и морални принципи и някак си има нюх към хората и за пореден път той не се бе излъгал и щом като мен успя... Много хора ме... ми бяха подхвърляли преди това, как може да не си завършила нещо, за ти каквото и да хванеш, ще го завършиш, вземи, учи нещо, но той беше човекът, който така ми вдъхна най-голяма увереност. И така започнах да уча и бях един успешен студент, гордости за училището. И така завърших. После реших да запиша магистратура, продължение на това, което съм учила. Мога да кажа, че една магистратура, това, което аз завърших, е актуална българистика, литературоведски профил. Мога да кажа, че една магистратура толкова много обогатява човек. Специално мен, това, което аз научих, това, което аз разбрах, това е информация, която дългогодишни светила в науката са събирали и са изследвали и ти стоиш с толкова известни личности в науката, лице в лице, стоиш с тях и черпиш от техните проучвания, от техните изследвания. Това невероятно много обогатява. Благодаря на всички от Пловдивския университет. Там съм завършила и бакалавърска, и магистърска степен. Работят едни наистина много квалифицирани специалисти с много големи знания, със световни постижения. Така че гордея се, че съм възпитаник на Пловдивския университет. Благодаря ти. Вижте, уважаеми зрители, виждате госпожа Караянева за първи път в това предаване, разказа си своята лична история. В момента вече е с университетско образование. Аз искам първо да ти попитам нещо. В университета аз на млади години съм работил и ми е интересно какви преподаватели. Така да кажа за уния, които най-много те впечатлиха, някои имена. Това е едно признание за тези хора, които така са ти допринесли най-много, са те спомогнали да се, така, да се представиш и бляскаво в погледа на образованието. Знаете ли, аз нямам, за никого не мога да кажа лоша дума. Да. Никога не съм смятала, че съм ощетявана в оценките по някакъв начин. Бях една от любимките на руската катедра, тъй като аз не бях и чиста руска филология. Бях български и руски. Някой много... искам да кажа нещо тук, тъй като сега ми идва на ума. Някой...
Много подценяват хибридните специалности. А искам да кажа, че те са най-трудни. Аз съм държала всички изпити по-руски и съм оценявана заедно, еднакво с руска филологията. Изпитите, с руска филология изпитите ни са били заедно, да, еднакви. Държала съм и всички изпити, които са държали българската филология, български език и история. Там сме били тези специалности, които са имали български език. Всички сме държали еднакво изпити, така че еднакви и така че никой... Мисля, че специалността, която съм придобила, е много трудна, защото в четвърти курс бяхме останали 11 човека. Кой се премести? Хората, много хора, които не познават добре руски език, смятат, че е лесен. Повярвайте, съвсем не. Да, славянски език, но там имат, знаете, много падежни окончания, които падежни окончания и съответно самите руснаци, аз съм влизала в руските сайтове, самите руснаци си бъркат падежните окончания. Виждала съм техни там писане и така нататък. Самите руснаци допускат правописни грешки, не една. Така че това, че аз съм се старала... Старала съм се, защо? Защото до онзи, до онзи момент, докато не ме убеди господин Аса да запиша, и той не ме е убеждавал някак си настойчиво, не, той го каза по такъв един начин, че да повярваш в себе си, да повярваш, и наистина не се е излъгал, явно той е повярвал преди аз самата да повярвам в себе си. И за какво го порех? Ами това е, това е общо взето. Да, да. Искам да кажа, че трудно, наистина е много трудна специалност, но аз до такава степен, такова желание имах да уча, тъй като до онзи момент не съм смятала да уча. Висше образование за мен е било... Млади хора, дори и като млада, не съм имала такива амбиции. Изведнъж попадаш в една среда и една длъжност, която те потиска. Потиска те това, че ти работиш на една нискоквалифицирана длъжност, а имаш вътрешното усещане, че да, имаш по-голям потенциал. Изведнъж някой ти казва къде да насочиш този потенциал, какво трябва да правиш. И естествено, с голямо желание, голямо старание, започнах да уча и така. Да. Понеже няколко пъти стана дума, господин Аса, Жак Аса, е, аз по моя преценка, това е един велик учител, един човек с изключително майсторство, като безспорно, и една личност от голям мащаб. Безспорно. Да, аз също съм изпитал негово влияние и съм, това за мен бяха щастливи години, 10 години с него сме работили. И кажи речи, всяко междучасие сме седели заедно, обсъждали сме, дискутирали, вечно усмихнат, дружелюбен. Той е, между другото, аз не знам влизала ли си в разни форуми, дето обсъждат бивши възпитаници на училището. Всички имат отзиви за него, да, много, да, много добри. Даже моята дъщеря, когато стана въпрос за Жак Аса. О, той е извънземен. Нали, имаше тогава теория, че всички велики открития, всички така постижения са дело на извънземни. И тя се беше така хванала за тази теория и каза, о, той е извънземен. Да, да. Наистина, това е духовно удовлетворен човек, лично с невероятни качества. Той идваше в дискусионен клуб, направихме. Той беше активен, независимо от годините. Той е много жизнен. Между другото, аз той имам обещание. Той и сега води, да, в София, понеже
третото си висше образование той е завършил заради своето хоби – киното. Да, да. И сега да, да. Организира там, доколкото разбрах, пенсионерите, някакви филми прожектирали, обсъждали ги. Да, да, да. Затова той е много запознат и с литературата. С Жака сам можеш да говориш на всякаква тема. Да, да, на всякаква тема. Да, и по философски, и всякакви. Абсолютно, да, да. Политика. И лично с така умее да намери подход към всеки. И да те увлече в теорията, за която става въпрос. Но той е за теория на относителността по най-популярен начин обяснява. И той е работил много години в това училище. Аз казах, той е живата история. Да, да. До 2010-та той е живата история на това училище. Така ми се, не мога да се сета как. Дуайен на училището. Точно така. Да, това е най-точната дума. И сега, той беше пенсиониран малко по така, по не съвсем малко добър начин. Да. Бих казала обидно. Малко, да, леко. Обиден беше от новата директорка, го пенсионира така, съвсем неочаквано, нали? Без... И за самия него. Да, да. Това е... Не, добре, нали, но както и да е. Аз съм, между другото, съм разговарял с новата директорка и тя сама си призна грешката, че е постъпила този момент неправилно. Както и да е. Но господин Аса ми е заявил, че не желая да стъпи в училището, в което е работил цял живот, по тия причини. Аз съм го канил, между другото, вече като беше пенсионер, да дойде в дискусионния клуб, отказвал ми по тази причина. Така. Сега, ние за училището можем много неща да говорим и за образованието, и за живота изобщо, защото такова е предаването. Първо това, че си учила на тази възраст и си успяла да се докажеш. Сега обаче възникнала за теб много важен въпрос. До момента не си практикувала по специалността си? Не съм практикувала. Когато завърших бакалавърска степен, кандидатствах на много места. Дали времето беше такова, дали не била образователната ми степен достатъчна. Кандидатствала съм на много места, никъде не ми се обадиха. След това записах магистратурата. Искам да кажа, че по време на моята магистратура се случиха много неприятности, много неприятни преживявания в личен план. Аз не съм оставила на поправки, нито в бакалавърската, нито в магистърската степен, само в бакалавърската. Беше мое решението да се явя на поправка. Просто прецених, че изпита ще бъде много труден, а безпристрастен, естествено, доцент тогава, сега не знам, Иван Русков, беше без, как да ви кажа, начина по който ти говори, не търпи... И прецених, че изпита ще е много, много тежък и тогава реших, че ще се яви на ликвидация. Съответно, изкарах шестица, обявиха ме с студентите за гений едва ли не. Аз съм имала много шестици, но тази я помня. Помня си някой от тях много, много така. Заради думите, които са ми казани от преподавателите в университета, заради моето душевно състояние, как съм се чувствала преди това, как съм се чувствала след това, много силни преживявания и много ценни шестици съответно. Но нека да не... Аз опасявам се от това да не изглежда като самохвалство в никакъв случай. В никакъв случай това са мои лични преживявания, много силни. И на едни такива години, когато учиш, естествено, някак си да са по-силни емоциите. Искам да кажа, че след като изкарах всичките изпити от магистратурата, в личен план се явиха много препятствия. Аз имах неврологично заболяване и тогава професорката ме посъветва, тъй като и майка и баща и са невролози, поне 6 месеца да отложа. Да не се занимавам с научна работа.
Тъкмо реших да започна вече работа. Почина брат ми, съвсем млад, на 37 години. Да не искам да ви опишам собствена си мъка, майка. Просто бях на майка ми, тя да не, да нея да я закрепа, защото тя се срина и физически, и психически. И тъкмо, когато отшумява някоя буря и се готвиш, тогава мъжа ми получи слот, той се зажда и след неговата смърт известно време реших да започна да се подготвим за дипломна работа. И така, доколко успешно, доколко неуспешно, но завърших и защитих и дипломната си работа. Да. И сега за първа година съм... Така, аз съм решила да кандидатствам с магистратурата. Макар че пък сега навсякъде виждам, на много места виждам бакалавърска степен. Изискването е бакалавърска степен. Да. Може би малко хора, не знам, малко хора ли се да учат някои по едни причини, други по друга причини. Когато аз записах тази магистратура, бяхме 45 човека. Когато отидох миналата година, бяха останали в четвърти курс, вече на край, 17 човека. Не знам защо така, не знам на какво се дължи. Да. Дали смятат тази магистратура, дали я подценяват, нямам представа, казвам ви. Много обогатява, много обогатява. И може би това е изискване за бакалавърска степен. Сега пък да не ми кажат, ама ние искаме бакалавър, да. Пък вие сте магистър. Метна само, аз това го наскоро, съвсем наскоро преживях на училище, където часовете бяха малко по философия. Ми заявиха, че квалификацията ми била прекомерно голяма и казват, вие си намерите работа на друго място. Ние по тая причина даже не ви допуснахме на събеседване. Така че има го и този момент. Някой може да каже, квалификацията ти е голяма. Но аз искам, уважаеми зрители, ще ми позволите, той гостенката, искам нещичко да кажа. Защото аз съм преживявал подобни неща, учител съм бил цял живот, но искам сега да се обърна към обществеността в Пловдив и най-вече сред уния бивши учители, които в момента са менеджери, директори на училища в Пловдив. На чисто човешка основа искам да ви кажа нещичко. Уважаеми директори, знаем директорски синдикат и така нататък. Госпожа Иванка Динкова Караянева е личност, която заслужава да започне работа и да докаже себе си като учител. Много ви моля, вие слушахте, вероятно, ако сте, които са успели, нали, да се включат това предаване, също така се повтаря. Не знам, така от едно предаване едва ли може да си направите заключение за нейните качества, но вижте, самата справедливост, правото и изобщо много неща ви задължават. Когато срещнете нейната кандидатура във вашето училище, или аз си познаболявам такова ходатайство, аз съм човек директен, каквото мисля го казвам винаги и си пате по тази причина. Сега ще кажете, кой е Гранчаров да ни дава съвет някоя си учителка да вземе и то, която до тези години не е още не е практикувала. Обаче, вижте какво... Сега, тя е личност с своеобразие, нали, и с особена житейска съдба. Но това не бива да ви, така, как да кажа, да ви... потиква да проявите неуважително отношение. Нека да бъдем човеци, нека да се уважаваме. Тя заслужава да работи като учител. Аз я познавам и смятам, че тя пред учениците ще успее да им покаже цялото богатство на личността си, което е най-важното за един учител, защото да си учител, това е духовна мисия. Това е нещо... Разбира да. Се. Това е призвание. Да. Хайде да чуем сега зрителя. Добър ден! Ало! Заповядайте! Добър ден, доброто! Ами искам да ви попитам какво смятате за новия премиер на Англия, Борис Джонсон? Това е друго предаване, съжалявам. Няма да говорим за политика тук. Тук говорим за личността, качества на личността и така.
които са значими, ние в нашето общество трябва да се научим да ценим другата личност. Защото аз имам това убеждение, че много се подценяваме един друг. Не сме възпитани да ценим другата личност в цялото и своеобразие. Това, че сме различни, това е прекрасно даже, нали? Да, аз искам тук да вметна, че да. За съжаление в България не те оценяват по това какъв си ти като човек, какво работиш. Да. Първото нещо, какво работиш, дали длъжността ти е достатъчно престижна, дали на някой твоята длъжност няма да му бъде полезна. Да. И аз смея да твърдя, че съм от хората, които не се харесват. От първо впечатление, от пръв поглед, такива са моите наблюдения. От първите дни. Но пък от опита, който имам, знам, че хората започват да ме уважават след като ме опознаят и започват да изпитват симпатии към мен след като ме опознаят. Така е било и в работата, в различните... Аз не съм имала кой знае какви, но различните длъжности. Не съм сменила много пъти место работата си. Ето, във втори курс, мен като в бакалавърската степен, втори курс ми избраха за отговорник на курса. Защо, казвам, тук сте млади хора? Защото ти си редовна на занятие, ти имаш всички материали. Е, няма как да ги нямам след като съм редовна на занятие. Да. Тук имаме в Фейсбук приятели, които наживо наблюдават предаването. Господин Янко Димитров, който е от Кърджали, пита... Къде работи сега тази госпожа? Ако обичаш да му отговоря. Да, работя в клон 2 на Български пощи в град Пловдив. За мен няма срамна работа. Аз съм длъжна по някакъв начин да поддържам някакви жизнени функции, някакво жизнено ниво. Сама се издържам. Съответно, всеки от нас има и различни парични взаимоотношения с различни институции, и комуникации и така нататък. Също трябва да се плащат, работя това, моето минаване през академична среда. То е и въпрос до възпитание, до домашно възпитание, до интелекта. Много ми помага в работата. Не искам да се хваля колко съм добра, това може да каже моята пряка началничка. Аз смея да твърдя, че работя в един прекрасен колектив. Мога дори да твърдя, че клонът е образцов в Пловдив и там цари страхотна атмосфера, чувствам се добре. Разбира се, искам да практикувам през цялото време на моето следване и в бакалавърска, и в магистърска степен. Това е била мисълта. Аз уча, затова съм продължила с актуална българистика, същата специалност. Аз уча, защото искам да работя това. Да. Доколко успешна ще се окажа, мисля, че това е въпрос и на лични качества. Всеки учител, разбира се, трябва да има приемственост от вече работили колеги, които да те насочват и да ти помагат. Трябва да има вписване в колектива, да се съобразяваш с колектива. Но мисля, че вече, когато натрупаш опит, всеки учител може би сам си изработва стратегия, начин, с който вече, когато си натрупал рутината, ти можеш, намерил си вече най-подходящия начин да работиш с децата, да ги накараш да мислят, да ги накараш свободно да изразяват мнение, позиция, да изграждаш от тях нравствени добродетели, да имат те и гражданска позиция, да могат да се изказват и да имат така, как да кажа, чувство за лично достоинство и смелост. Смелост да могат да изразят своето мнение и своята личност. Ами точно това е най-ценното в образованието. Децата да бъдат насърчавани да станат личности в истинския смисъл на думата. Макар, че образователната ни система е доста недъгава така и учителите нямат нужната свобода, притеснени са от някакви програми. Много. И трябва да изпълняват планове, които са писани някъде, не знам си какво. И трябва да го опират през материала. Чакайте. Иска се време много. Чакайте, казвате планове, но ние не произвеждаме
чайници или часовници. Да. Ние образуваме хора и изграждаме личности. Да. Това не е като някое производство или някоя компютърна програма, която ще пуснеш там, ама след време тук ще сменим. Да. Тук е, въпросът е много деликатен. Ние участваме в нравственото изграждане на една личност. И учителя преди всичко трябва да притежава личностни качества, за да може да даде подходящата насока. Това е според мен наистина, наистина много са притиснати учители от много фактори, но преди всичко... Тежки учебници, много неща, които пречат, а най-важното, сега не знам, мен ми е интересно, аз съм привърженик на коренна промяна в образователната система, при която не Министерството, министерските чиновници да решават всичко. Какво да се учи, как да се учи, кое е правилно да разписват нормативи, директиви и така нататък. А действащи нам... учители. Точно учители. Действащи. Учители. Те трябва да имат решаващата дума, но и отделно за тези учител трябва да има автономия, да има права. Да бъде зачитан, да му се даде доверие, защото той поема една работа с огромна отговорност за... И когато вече той е натрупал рутината, той е напипал. Напипал е нещата, напипал е точките, точно по какъв начин да работи. Да. Той е изследвал точно това действа ли, кое действа, как действа. Да, за мен това е по-подходящият начин, защото аз изграждам по този начин в този ученик това, в тези ученици, респективно. Това. Да, тук това действа, това не е до толкова, това съвсем не действа. И той си изработва собствена стратегия за преподаване. Тя учителската работа е творческа. Разбира се. Всяко нещо трябва да го в опита, да го откриеш, да го изобретиш, за да има ефект. И то върху душите на децата, на млади хора. Невероятно така... Това е велико нещо, учителстването. И който... аз, извинявай, че те прекъсвам. Аз мисля, че младите учители или новите като мене би следвало да се, как да кажа, да има една приемственост. Те от хората натрупали рутина, натрупали вече опит, да поискат съвети от техните вече. Защото действащи учител, той трябва да бъде гъвкав. Той е гъвкав с промяната на времето и той се променя. Променят се децата, променят се времената, той също се променя. И когато един млад учител попаднал в една среда, той не е свикнал с тези бързи промени. Не знае как. Съответно, трябва да има една приемственост и на младите учители, на новите учители, така както учителите преподават на ученици, така да дават съвети и насоки и на младите учители. По какъв начин и как при тях тече процеса? Ами, зрители, искам да кажа нещо. Между другото, госпожа Динкова Караянева не знаеше, че днес ще предаде предаването на живо. Не, за мен беше неочаквано. И аз си позволих така, нали, и живота ме принуди, обстоятелствата, нали, но вижте какво нещо е тя, въпреки че това е риск да се появиш за първи път пред камера, нали, човек се притеснява и прочее, обаче тя има нужните качества и доказва тук пред всички нас, че умее да в най-тежка ситуация, защото в училището непрекъсната ситуация са различни. Разбира се. И ето тук иска се някакви нужни качества. Всеки не може да бъде учител. Нали, това е от само себе си се разбира. Но пак ще си позволя да кажа, много ви моля, уважаеми училищни менеджери, директори и прочее, така като сте, ако сте забелязали, нали, ако сте се вслушали в това, за което си говорим, така, имайте на един по-широк хоризонт, нали, примерно да не се води. Сега навсякъде може да кажат директорите, искаме млади хора. Те младите са бъдещето. Нали? Да, на тая възраст, ами та госпожа, сега вярно завършила, ама те първа, нали, да започва. Това е, не е справедливо най-вече. И аз смятам, че ако примерно даден директор има възможност, нали, да опита, нали, то назначават обикновено за една година,
Пък това, разбира се. Да. Макар че, между другото, това е друга тема, аз съм на принципа, не знам как ще ти прозвучи. Аз смятам, че не само някои учители трябва да бъдат назначавани за по една година, а всички учители, всяка година, само за по една година, да отпаднат така наречените постоянни места. Защото не е справедливо някои да стоят по 30-40 години на едно и също място, в едно и също училище и да станат непоклатими. Защото това деморализира в някакъв смисъл. Да. От една страна е много хубаво, но и те са спокойни за работата си. Но в това спокойствие човек, между другото, трябва... Аз съм чел за Финландия. Има си периодично през една, две, три години много сложни процедури. Трябва непрекъснато да се доказваш. Никой няма гаранция, че ще работи до животно. Трябва да се развива. Защото в противен случай той няма да допринася за качественото образование. Да, никой няма право да... Беше ми зададен въпрос. Ако започнеш като учител, би ли се отказала? При какви обстоятелства би се отказала? Ако моят труд не дава резултати или не дава това, което очаквам, не дава резултатите, които се желаят, да, бих се отказала. Никой няма право да усъкътява випуски наред, защото поради липса на качество, поради липса, че не е намерил път към децата, да, при такива обстоятелства бих се отказала. Но какво имаш предвид? Резултати, нали, очаквани, до някакво ниво не е успял да го постигне? Да, но, примерно, знанията на децата, добре, ако, знанията... Да речем, някой директор, който те назначи, каже, ако резултатите на матурата по-български за този випуск, на който си била, са, да речем, по-ниски от... Трябва да 4,50. Значи не си се справила. Такъв количествен критерий... Трябва да се има предвид нивото. Mm-hmm. Нивото на класа, нивото на децата, които се обучават. И трябва да знаеш откъде тръгваш, за да можеш да прецениш, да си поставиш целите и да кажеш, аз мога да стигна до там или аз трябва да стигна до там. И да си поставяш се. И ако видиш, че ти действително по-бързо напредваш, съответно и летвата ще вдигаш децата да вървят по-бързо напред. Или в процеса, ако нещата се забавят, дали, каква е причината, дали твоите очаквания не са много големи. Да. Но мисля, че всеки може да прецени до каква степен, до къде може да стигне. Да. Вероятно си запозната, има в момента от известно време, доста години, се дава, шуми се по около името на известния учител, мисля от Казанлък ли беше, Теодосий Теодосиев. Възрастен човек, нали? Този, език, който събираше, да, който учениците. Е школа направил и много от неговите завършилите тази школа са вземали златни медали и така нататък и прочее. Направиха и филм. Много е хубаво за това. Аз обаче сега се запитвам, между другото, мислил съм доста и ми възникнава сега един въпрос, много ми е интересно какво ще кажеш. Господин Жакаса също е един голям калибър и личност и като учител. Той обаче не беше настроен така, примерно, да участва учениците му, да ги притиска, нали, да участват в олимпиади, да печелят награди и прочее. Ефектът от неговата дейност може би той е неизмерим. Разбираш? Да. Обаче след много години идват някакви... той първо има славата на един голям учител. И има признание от много хора, че им е повлиял и то в позитивна посока. Та, мисълта ми е, че много е трудно да се измери ефекта от дейността на един учител. Нали, ако Министерството, примерно, започнат да измислят някакви такива критерии, това ще бъде мъртво родено. Пак не може да се изчисли всичко. Трябва да се има, според мен, безгранично доверие на уния, които са се посветили на учителство. Да, безспорно, Жакаса, това беше неговия живот. Училището, учениците бяха неговия живот. А знаеш ли, не знам дали ти е говорил, колко пъти, какви спорове имал с разни директори, как са му пречили.
И то при социализма и след това също. Той имаше... Аз съм разговаряла с него и за тези, които оставаше на поправка. Аз съм разговаряла с него и казва: не мога нито да си примижа очите, да му, не мога да примижа с очите и да му пиша 1-3, но не искам и да ги оставям в същия клас. И викам: тогава какво? Намираш начин. Моята цел е да ги накарам да научат. Да. Да ги накарам. Не искам, няма да примижа с очи да му пиша 3, не искам да го оставим и в същия клас. Целта ми е да научи. Той да чете, да научи. И успяваше. Да. Работеше вярно, това. Да. Той е прочут с това, че оставаше по някои цели класове на изпит. Да, и съм свидетел. Много жалби е имало и така нататък, но неговия принцип беше, докато не научи на едно приемливо ниво, ще си трябва и тройката да бъде заслужена. Точно и така. Те се явяваха до края на октомври. Много пъти се явяваха. Но пък се оказва, че са му благодарни, значи се разбирали. Ако казват, ако сме научили нещо, благодарение на Жака Санс. Това се запомни. Разбира се, имаше и много други добри учители в това училище. О, безспорно. Невероятно. Това не беше случайно училище. Да. Ето сега правим реклама на училището, в което сме работили. Макар че, честно казано, последните години това училище станаха доста така места, които не са, как да кажа, те се знаят в обществеността. Смятам, че трябва да се говори за тия работи. Но да оставим лошото. Би ли казала за някой друг учител от училището, който те е впечатлил така? И това е едно признание за тези хора. Те вече са пенсионери. Много от хората, които сега това училище, доколкото знам, има много нови учители. Да, които да. Гледал снимки в Фейсбук пространството. Почти не ги познавам. Има много нови, да. Не ги познавам. Какво ще кажете за инженера Танасов? Ами, него учениците наистина много го ценяха. Да, да. И за вас, аз за вас пък съм чела толкова положителни отзиви. Знаете ли, много се ядосвам, не се ядосвам, ами е неприятно, когато срещна анонимен. Има такива, да. Когато ти държиш на това, което ти си убеден в това, за което говориш, особено когато трябва да оплюеш някой или да застани. Убеден си в правотата си, убеден си в това, което казваш, застани с лицето си. Да. Или нищо не пиши. Ако смяташ, че това ще ти навреди по някакъв начин, нали, по-добре замълчи. Но когато правиш изказване, ти заставаш с името си, заставаш с лицето си. Значи, аз съм убеден в това, което пиша. Аз съм убеден в това, което казвам. Това е моето верою, затова се изказвам. Казвам се еди как си. Но много е пошло да пишеш анонимен и да плюеш там каквото ти дойде на ума или каквото ти е така. Пошло е, за мен това са... Това е как душевна мерзост, да се скриеш и да... Да се скриеш за... И за да направиш нещо непристойно, защото сам, като си криеш името, ти съзнаеш, че се занимаваш с недостойно. Добре, ако те е страх, не пиши, не казвай. Но когато правиш изказване или напишеш нещо, пост или коментар, застани с името си, застани с личността си, за да докажеш, че ти си някой, че твоето мнение има значение. Такива анонимен... За жалост, в нравствено отношение обществото ни е голям опадък. Без нравствеността, без духовността е много... Или как ще го наричем? Простотията, арогантност, нахалство и прочее. Тия неща... И злобата. Злобата. Така е. Знаете ли, аз съм срещала странно нещо, струва ми се. Има хора, които имат... Не знам защо, по какви причини в тях се е натрупала злоба. Да.
Те търсят удушник, агресивни. Да. Те търсят удушник, къде да подадат жалби, срещу кого да направят изказване. Някаква неудовлетвореност, която прераства в агресия, някакво такова необяснимо агресивно поведение. Това е като безобщина някаква. Да. Те си отмъщават, вероятно, за собствени несполуки. А пък аз имам един приятел. Той често се обади, аз се учудвам тук, защо сега не се обади. Той, между другото, също интересна личност, аз ще го покана в това предаване, господин Воденичаров. Любен Воденичаров, завършил търговска гимназия, 42 годишен някъде, който обаче по рождение е с увреждане в краката. Нали, трудно се придвижва. Но има прекрасни качества като личност. Аз даже го наричам, нали, свят човек, защото много е изстрадал, обаче това не е му е повлияло да се озлоби, напротив, благороден човек. Той именно казва, че такива хора са агресивни, защото не са били обичани в живота си. Не са спечелили любовта на някой друг. И на тая основа, защото всеки човек има нужда от любов, от признание, така и от чисто човешки отношения, такива хора на тая база, това е неговото разбиране, са станали толкова злобни, завистливи, отмъстителни и така нататък. Аз пък да ви кажа, аз пък за такива хора съм си казала, ама той за обичане ли? Да. И някак си се получава като работа за кокошката и яйцето. Да, верно. Така. Ами... Между другото, да кажа, по рождение, когато сме били деца, всички сме били добри. Разбира се. Да. Децата не знаят какво е злоба и прочее. Макар че има някакви генетични такива дори неща. Дори да знаят, те са дълбоко откровени. Да. Обществото ги опоручава. Да. Детето е откровено по природа. То казва каквото мисли. Да. Казва. Вече да. Как го възпитаваш да премълчава и да си мълчи за някои неща, нали вече? Това е съвсем отделна тема. Да, но ето в тази връзка като хора ние сме вече, нали, в една област учители. Според мен много тежки поражения на нас, на младите, съвсем младите, още от детската градина, първи до четвърти клас, учителките, които също са претоварени с всякакви планове, програми и така нататък, и нямат време да обърнат внимание на отделните деца и ги възприемат като обекти за въздействие, да им се напълнат с главите, нали, да знаят еди какви си знания, научни теории и прочее. И довежда това до там, че се убива детското любопитство. Те, децата в един момент почват, защото насила хубост не става, пък и да става не бива. Това е турска поговорка. И понеже децата, системата е агресивна в нея, трябва да научиш, трябва да знаеш, трябва децата да бъдат насилвани и от учители, и от родители, за да постигнат някакъв минимум и така нататък. А това образованието е духовен и човешки процес. Взаимодействие между личности. Това не може да бъде поставено в рамките на една административна, бюрократична система. Такава е системата. Вече много неща се налага да бъдат променени. А има и нещо друго. Децата и без това, със съвременните технически средства, те и без друго, без усилия помагат, получават много информация. Да. И за да възбудиш интерес към нещо, още нещо, трябват подходи. Аз пак казвам, ученика не е чайник или контакт, който трябва да произведеш. Да. Или както... Сложна е работата с учениците, сложна е. Не сме тухли. Не сме тухли, точно така. И не е, обществото не е една стена, която трябва да се... И ние не сме човешки материал, просто така. Така да видим във Фейсбук, момента няма, но доста хора ни наблюдават. И заповядайте, уважаеми зрители, вероятно така се заслушаха в нашия разговор, дано са се замислили повече хора. И мен това ми е най-важното, че ето в предаването, това предаване, искам да ти обясня кратичко, е за консултиране хора, които имат някакви трудности в живота. Някакви ситуации са се оказали, им е трудно да намерят изход. Имат възможност да разговарят с мен, аз съм философ. И психолог. Но това ми е,
как да кажа, това ми е, смятам, че това е най-важна област. Да направим всичко възможно като човеци, да се изявяваме и да си помагаме и да се разбираме. И ето тук има възможност всеки да звънне, да разкаже своята лична история, някакъв казус. Аз ще кажа как съм разбрал и каквото мога да... Но цялата работа е не да му дадем и на този човек някакво предписание, какво да направи или съвет, а той сам в резултат на диалога с и с други зрители, и с мен, да в съзнанието му да се роди идея за разумен изход от тази ситуация. И той да повярва в себе си и да направи нужните стъпки, за да реши. Разбира се, той сам да стигне в процеса на разговора, сам да стигне до правилното решение. Да. Ето сега, твоя проблем е да успееш да започнеш на тия години на нова. Макар че до сега си учила много години, ти си била... Всички ние сме едновременно и ученици, и учители. Разбира се. Да. Аз съм чела странична литература, искам да кажа. Много това личи от увреденото ми зрение. На 4 години научих буквите и оттам като започнах да чета. Но ние бяхме деца, които нямаха такава информация толкова много и на мен ми беше интересно. Аз бях любознателно дете, всичко ми беше интересно. Карах от тази библиотека, от онази библиотека, първо детските книжки, после и по-сериозна литература. Но майка ми дори ми се караше и казваше, аз не знам ти учители как ти пишат ти оценките, само книги четеш. И това ми е било интересно. Да. И аз също много обичам литература, художествена литература. Много ми е повлияло това, защото пък от друга страна писането ми е много така близко. Литературата възпитава в нравственост. А после когато много четеш зрително, ти се учиш и как да пишеш, как правилно да пишеш. Да, и трябва ли... Я да видим... Не, това в момента... Този зрител няма да говори по темата. И то времето почти така ни се привършва. Около един час мина сравнително бързо. Аз нямах представа, защото така не искам това да... Разговорът ни беше за образование и така нататък. И в един момент добих чувството, нали не, че съм излишно скромна, че някаква реклама ми се прави на мен. Да, наистина имам желанието и нека амбицията обаче не ме заслепи до толкова, че имам желанието да работя като учител. Нямах представа, че господин Гранчаров така ще помоли. Аз също моля за шанс. Не искам подаяние. Искам шанс. Не моля за милостиня, за подаяние и така нататък. Просто дори ако някога стана учител, трябва да стане. А ти си станала вече. Просто трябва ти се даде възможност да си практикуваш. Ако ми бъде даден шанс, просто ще мога да науча и децата, че те винаги трябва да бъдат подготвени. Защото може в живота да им се отдаде шанс, но когато не си подготвен, шанс и да ти се даде, ти просто нямаш достатъчно, ти не си в това поприще, ти нямаш квалификация или нямаш, ти не си завършил за това, може и баща ти да е директор, но ти не си учил това, ти нямаш място. Така е. Аз това, дето си позволих така да апелирам, просто мисля, че как да кажа, ние сме длъжни да пазим човечността си най-вече. И ето аз призовах, защото сега всеки директор си носи пълна отговорност за училището, нали? Да, обаче много често, ето аз съм свидетел за себе си последните години, примерно, ще ти кажа един пример, защото това съм го преживял. Да. Съвсем млад започнах учител. Аз започнах на 24 години и до сега. Обаче, първо ми дадоха шанс първата година в
Северна България, в едно градче, 2 години бях там. След това в Пловдив дойдох. Интересно беше, че получих най-човечен подход имаше в лицето на господин Пълнов. Той ме прие, като ми заяви, че е видял по документите, че така преценила, че съм подходящ за работата. И ми каза, това съм го казал и друг път, но ще го повторя. Петък ми каза, че ще ме назначи и каза, ела в понеделник ще ти дам договор и започваш. И отивам в понеделника и той ми извика, вика, ела нещо да ти кажа. А вика, какъв човек си? Събота и неделя, 2 дни ми звънят разни хора и казват, сакън не назначавай Грънчаров, той е много лош човек. Не дей Грънчаров е опасен човек. Всеки друг вземи, но не дей Грънчаров. И аз викам, сериозно ли? Аз тогава дори фамилията не му знае, господин директор. Нима, такива хора има. И той вика, кажи какво си направил да се та такова. Обаче вика, има и предвид, че тия дето ми звъняха, те ме познават, но аз нямам много добро мнение за тях. Значи, и викам, и аз тогава се му казах, господин Пълнов, аз съм дошъл тук, защото имам семейство, имам малко дете и искам да изкарвам хляба за семейството си. Някакви си доброжелатели звънят, казват, махни го това, нека да стои без работа, нека да гладува. А вие какво ще кажете? Аз ли съм лошия или те са лошите? Кой е лошия в случая? Аз съм дошъл, за да си защита право на живота и така нататък. Той ме изслуша и вика, това, което ми каза е важно за мен, влизай си в час, след това пак ще поговорим. И идвам след часа и той ме чака в фоайето и вика, радът. Вика, помислих върху думите ти и вика, осъзнах, че тия, които са ми звънели настроени против теб, морално отношение тия хора, не бих се слушал. И ти имам доверие, ти ме трогна, казва. Той също беше невероятна личност. Да. Той да умееше, да. Да, Бог да го прости. Аз напоред мен беше митинг, но той умееше така да сплочава колектива. Да. И ти помниш, всички бяхме едно. Всичко беше, нямаше групички, нямаше разделение, няма. Всички работеха и такава човечност, такава хармония цареше в обединител беше. Обединител просто. Всички отивахме с най-приятни чувства на работа и ученици. Да, аз съм ходила с удоволствие на работа, въпреки длъжността си, непрестижна и така нататък. С удоволствие съм ходила на работа. Време е да се разделим с зрителите. Уважаеми зрители, това беше днешното предаване. Благодаря ви за вниманието, до нови срещи, бъдете здрави! Сърдечни поздрави!